Здравейте! Знаете ли, че през своите 60 години Българската национална телевизия, освен тримата глупаци, е излъчвала и двамата глупаци, както и филмо заглавен «Краят на филма». Като ме стегне шапката, също е екзотично филмово заглавие от Златния фонд на първа програма и си заслужава да се спомене в БНТ на 60. Гордеем се с нашата уникална колекция и ви показваме части от нея под формата на бляскава телевизионна изложба, а поводът е ясен – 60 години телевизия в България. Прочутите лица на ефира не спират да ни идват на гости и заедно с тях разкрасяваме спомен след спомен. Който е наред, да влиза. Започваме! Той прочу по цялото земно кълбо уникалният духов фолклорен инструмент, наречен кавал. Направи го по виртуозен начин, смесвайки джаз и класика с българска фолклорна музика. Дори в далечна Америка го определят като създател на нов музикален жанр. Името му е включено в световната енциклопедия по музика. Свирил е дори на пингвините в Антарктида. Тя е негов партньор в живота близо 30 години. Нейната стихия са театъра и киното. Взела е участие с роли в над 30 филма и сериали. За голямата й класа говорят две награди Аскер и една статуетка Икар през 21 век. Лица от екрана, за които всички говорят с респект. Изкуството под формата на семейство. Теодоси Спасов и Бойка Велкова. Това се казва подарък. Скъп спомен от един концерт на 4 януари 1990 година. Сала 1 на НДК, претъпкана с хора, Теодоси Спасов, младеж и Милчо Левиев. Бойка беше в залата също. Да, да. Тя стискаше едно кръще и се молеше за моя успех, защото това ми беше първата среща с Милчо. Да, така беше. И той даже се отпечата тук за известно време, седя на лявата ми ръка. Най-много искам да благодаря на професор Азарян, който беше толкова щедър към мен. Благодаря му за това, че обича артиста и му дава свобода. Но не тази свобода, в която може да се загубим, а в която да се намерим. Ha ha ha.
Бойка Велкова. Много благодаря на актьорите от театъра на армията. Благодаря ви. Добре дошли в Българска национална телевизия, която вече е на 60. Необходимо зло ли е тя в живота на двама творци, абсолютно безконечно, безкрайно отдадени на своето изкуство и на изкуството? Аз не би казала, че е зло, напротив. Аз съм много благодарна на Българската национална телевизия, защото тук срещнах изключителни хора, които са ме вдъхновявали през годините, които са ме трогвали, забавлявали, показвали са ми нови гледни точки. Научили са ме за много неща, особено мои колеги, защото съм се снимала във филми и в телевизионни театри. Но толкова ни е необходима телевизията, за да се говори за култура, за да се знае, че има прекрасни представления, прекрасни млади артисти, режисьори, музиканти, че има изключителни изложби. Тя просто е като глътка въздух за нас, защото трябва да се говори за култура. Просто иначе живота ни остава много пуст. Както казва Оскар Уайлд, всички сме в кълта, но някои от нас гледат към звездите. Нека по-често да гледаме към звездите. Аз съм в беда, капитане. Не, не. Повече неприятно, отколкото страшно. При мен има наводнение. Наводнение, да. О, не знам каква е причината. Една сама жена не разбира от тези работи. Да, благодаря ви. Много сте любезен. От телефона на доктор Лазаров. Довиждане, храбрецо мой. Първите ви детски спомени от телевизия, когато тя е била още много, много далечна и когато е била само една кутия с движещи се хора в нея. Може би, да. Сигурно семейството на Бойка са си купили преди моето семейство телевизор, защото те са живеели в София. Аз съм по това време съм бил в Белица, Силистренско, където и ти си бил също. Кога се появи в Белица, Силистренско първия телевизор? Кога въобще видяхте телевизор? Някъде 60-те. По-заможните, може би началото на 70-те. Шак началото ние успяхме да си купим телевизор, но искам една скоба да отворя. Телевизията, българската телевизия, има невиждан авторитет в страната. Не говоря за София. Бяхме дошли с майка ми в София. Дете бях тогава. Вярвах на телевизията 100%. Отидохме на гости при приятелки. Майка ми беше учителка. Тук, мисля, че в центъра беше това гост. Гледаше се телевизия. Ние пристигнахме, те ни настаниха. Заповядайте, дайте да изгледаме. И ние се присъединихме към групата, която гледаше телевизия. Изведнъж започнаха едни ругатни към предаването, което беше, аз си казах, как е възможно? Аз толкова се доверявам на телевизията, а приятелите на майка ми нещо не са съгласни. Ядох бой заради Българска национална телевизия, то специално заради на всеки километър. Ма това се в детските години. Да. И как стана това? Моите родители бяха на лозата да купаят, нашия телевизор беше на ремонт. Връщат си и не ме заварват, търсят ме.
Почват в село, има и кладенци, да ме търсят, дали не съм пропаднал някъде, като си играем там. Голямо напрежение. След известно време разбират, че аз съм съседа Добри и гледаме на всеки километър. Разстоянието, да, беше около 15 метра. Да, от 15 метра до вкъщи. Баща ми ме налагаше до вкъщи. Да. Затова, че не съм оставил бележка. Аз съм отишъл на... Трябваше, откъсвайки се от тежките му ръце, да извикате: ние сме на всеки километър и от тук до края на света! Ние това го разигравахме. Чакахме серията да свърши и ако е лято, веднага отивахме, имахме акацева горичка на село и разигравахме всичко това. Разделяхме се на роли и разигравахме целия сериал там. Вестници, вестници, моля! Пожар в Аржентина! Вестници насам! Топли пария! Жената на Никуща избегала с един фок! Пожарникар спечелил милиони! Вестници! Вестници, моля! Насам, народа! Топли! Чичо, искаш ли вестник? Кой чете на по-звестник, бе? Айде! Айде, отивай, отивай! Да ти го прочита, бе, Чичо! Ама ще ядеш по цигара! Судан, една негърка родила две близначета. Едното черно, другото бяло. Един стражар пана с две ръце седем комуниста. Е, седем. За къде ги панате, Чичо? Айде, стига! Е, айде, бе, Чичо! Ето най-интересното! Махай се! Тате. Коле. Донесо ти цигари. Момчето ми, кажи на нашите, че утре ще ни товарят на шлеповете. Никой не знае какво ще стане. Може да ни издавят. Ние бяхме втренчени в тази кутия, както ти нарече, телевизионния апарат, да, който по това време имаше също шанса картината да се понамести с удар по телевизора. Когато прескачаше, да, прескача изображението, всички ударахме. Да, така. Сега няма как да се удари този монитор. Ето, има как, ама да, това ще бъде последния удар. Да. Но се сещам за баба ми, която беше религиозна и над телевизора беше точно тая икона, на която тя се кръстеше и лягаше след като приключи телевизионната програма, но много често излъчваха народна музика, Филип Кутев, заснети концерти или филми. И няма да забравя как някакъв танц минава. Баба ми възмутена става и казва: Доско, така се обръщаш към: Доско, виж, този танц има и още няколко стъпки и те са ето тези. Те не са ги сложили в хореографията, да. Си спомням, че имахме телевизия вкъщи, телевизор Електрон, който тогава беше 63-та година. И гледах детски филмчета и си спомням, че се влюбих в Анахит Цонева тогава. Беше изключителна. Така че винаги тя ще остане така като едно изящно, красиво лице, което говори от екрана. Иначе никога не съм искала да ставам актриса, аз просто сбъднах мечтата на моята майка. Спомням си, че първият ми телевизионен театър беше с моята преподавателка, професор Димитрина Гюрова, поканал Париж на Панчо. Да. Но много преди да стана актриса и да бъда във Витис, участвах в едно прекрасно нещо по Кръстю Пишурката,
Спомням си, че играех ученичка и нашата учителка беше Домна Ганева и така за първи път влязах в телевизията. Още не ме бяха приели, бях кандидатствала, но не бях попаднала в театралната академия. Така че това ми е първото участие. Това си спомням. Това сте ли? Това спирна? Седнете. Кажете ми веднага, кой от вас е авторът на това писмо? Какво писмо? Не знаем. Това писмо. Защо питате нас? Ако не на всички, поне на някои от присъстващите е ясно защо питам вас. Аз чакам отговора, Джералдин, чакам. Нямам никакво намерение да слушам подигравките ви. Нямам и това право. Да се насочили не само срещу мен, а срещу авторитета на заведението. До края на междучасието чакам да ми предадете името на писмописеца. Ами сега? Аз го измислих. Значи аз. Оставете на мен. Ще кажем, че аз съм го написал. Глупости и романтични пози. Писахме го колективно. Да, обаче потърпевшата не признава колектива. Какво се случва с паметта на нацията? Професията е такава. И ако наистина няма телевизия и няма кино, нищо няма да остане. Ние сме в мига тук и сега. Представлението се ражда пред очите на хората и умира. С неговия край. Ние сме подготвени за това. Но слава Богу, че има телевизия, има телевизионен театър, филми български, където може да се види Домна Ганева и да се говори за това или за който и да било друг. Така че аз лично съм готова за това, дори да бъда забравена. Важното е тук и сега какво правим. Важното е да правим добри неща и който може да го прави и да почне от днес или от утре. Така че това е по-важно за мен. Но тъй като сме в телевизията и я честваме, само може да сме благодарни, че сме част от нейния архив. Обърни се към зографа. Нека те погледа. Моля те, дай му светило. Иначе се лечи и мене. Не е на добро. Аз от едного, ти от други го да сме зографисани. Страх ме е. Или е като саламандрите, но не е безсмъртен. Боянският майстор беше направен в, освен за голям екран и за, и за телевизия, телевизионен да. Формат. Тази моя първа роля в киното на Севастократорка Десислава. Емблематична и до днес, между другото. Много хора, които не са виждали фреската на живо, свързват Севастократорката с вашия образ. Да, но да е така. Така е. Минаха много години от тогава. Аз благодаря на българска телевизия, че ми обърна внимание хората, които са работили по това време и се забелязали моят талант, го поднесаха на българската телевизионна публика и по този начин аз станах много популярен. Теодосий Спасов изнесе концерт на остров Ливингстън пред доста необичайна публика. Освен българските полярници, оригиналната музика на Кавал в акомпанимент на китарата на Кристиан Цвятков беше аплодирана от испанската експедиция и дивите пингвини и тюлени наоколо. Това е първият солов концерт на Антарктида. До сега там е свиригала само бандата Металика. Така Теодосий Спасов стана първият музикант в света, изнесъл концерти на всички континенти.
Той изпълни 5 нови композиции, вдъхновени от дивата природа на Ливингстън, като танцът на пингвините и алеята на куцото куче. Зрителите на БНТ чуват за първи път части от този концерт. Теодоси е невероятен фотограф. Той просто си купи един ден един хубав апарат и снима по един много особен начин. Видях го как снима. Той като снима, спира му дъха, задържа повече от 3 минути този въздух, докато направи снимката. Но снимките са уникални, така че може би ще има и изложба, освен музика и това да ще има много неща да сподели. Ето един урок по фотография. Не дишайте. Не, това 30 секунди, докато не направите перфектния кадър. Да, но аз ето сега не дишах, докато Бойка разказваше за моето хоби. И се сетих за имена като Ценка Кираджиева, като Ласка Минчева, Невена Серкаджиева. Да, като Борис Водиничаров, с които много често съм се срещал и много оператори, които обикновено се крият зад камерите, но след това се поздравявам. Тази кутия сега може да се отвори и да бръкнем надълбоко в нея, за да извадим един ярък спомен. Едно музикално изпълнение, което да споделиш, да споделите, извинете, че нарушавам. Аз говорих на... Да споделите с зрителите. Какво, например, ще чуем? Аз бих желал едно изпълнение на биг бенда на Националното радио с диригент Вили Казасян. Аз искам да чуя Моцарт в изпълнение на оркестъра на Националното радио и диригент Емил Табаков. Thank you.
Какво не харесвате от другия? Бойче, ти започнеш. Че мен ме е страх. Аз ще бъда откровена и искам да ви споделя следното, че дълги години не харесвах тази бавност в Теодоси, мудност. Сега давам милиони да я притежавам и се уча на това. Така че съм му благодарна. Всичко харесвам. Вече. Това да си толкова дълго до един човек и истински да го прочетеш е много трудно, защото все още има какво да се чете. Толкова съм благодарна на това, че се осъзнах, че тази бавност, тази тишина в него е такава сила. Това те дарява със спокойствие, със здрав разум, като бръснач, да можеш да кажеш най-точното, да споделиш това, което е наистина най-важното. Така че това мога да кажа. Да, аз не харесвах, но вече това изчезна в Бойка. Притеснението и по време на интервюта, още в първите ни срещи, преди да се оженим, нали ние сме артисти и се случва интервю, понякога толкова се притесняваше, че си гълташ езика, аз знаех, че езика е брилянтен. И ето сега, след години, това нещо не съществува, но пък носи толкова симпатия, когато се сети за този момент.